Ето и крайния резултат. Салатата, която съм решила днес да си спретна, е с варени яйца, краставички, лимонов сок и пресован зехтин ще ползвам за дресинга, червен лук, авокадо, копър и ако реша и нещо друго, докато режа тези, ще кажа. Така, нарязани са вече лука, 3 яйца сварени, 1 авокадо, 2 краставици и остава само дресинга. Следващото нещо, което реших да добавя, и копър има вътре. Следващото нещо, което реших да добавя, са маслини. За това количество салата напомням, ето го дресинга, напомням 2 супени лъжици лимонов сок, 1 супена лъжица пресован зехтин, може да го замените с кокосово масло, ако искате, и 1 чайна лъжичка сол. Това количество е напълно достатъчно за салатата. Няма нужда от повече. Ето и крайния резултат. Добър апетит!